Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в последното видео за тази година. А това, с което ще завършим годината, са GTA 5 трансформиращи състезания. Какъв ще ни бъде късметът за последно тази година, предстои да видите. А вие, ако желаете още такива епизоди през следващата, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, за последен път тази година се абонирайте. Като се надявам да сме стигнали нашата цел до края на годината, която бях поставил в началото на месеца, а именно 520 000. Така че ако не сме я достигнали, сега е моментът да го променим това нещо. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Аз съм на добра позиция, не съм толкова назад, но има и от кой да взема слипстрим. Аз пак съм зад теб, всеки път ме пуска зад теб, стига бе! Еми, така газ на слипстрима. Айде цепиме за воня като да. Мазни пичове. И сега тук. Гле. Брат, момента, в който има някаква гръпавинка по пътя и заминавам. Да, мотор, какво искаш? Не, само тия с новите мотори. А, този нов ли е? Да, в смисъл. Къде отидох в нивата, бе? Класическите мотори като бати никога няма да отскочи от такава бати. Бати! Къде изобщо го наместваш батито? Добре, което да е друго, какачу ако трябва дори. Гледай сега от тук, оп! Карбонения мотор. Айде зави, бе! Брат! Да, абсолютно по същия път минах и аз. Който и ти мина. Защо не завива това чудо? Защото са такива гадни моторите, брат. Бизон! О, бавна кола. Бавка се жугар, че предния път се провалих с него. С бавна кола съм, ама на този терен е окей. Продай тези читари. Чезли тук. Слипстрим от монстърчето. Късмет са завоите. Завоя със сръчна. Тука стува нещо! Значи изчезват, ама само някой път. Да. Майка ви гадна. Добре. Аз просто си викам, ама замързи ме да го заобикарам, ще загуба време. Удари го да изчезва. Так, са така. Не загубих позиции с бизона чак толкова много. Добре, доволен съм. Може да се ударих по... Просто на умни причини, но... Гледай бе, брат, аз се обърна, бе! Да, виждам. Мале, чай, че аз съм не много бърз. Ярда, не Тракс. Тракс съм. Аз и монстра. Едно в едно. Зави. Трансформ. Инфернус. Окей. Продължаваме да сме заедно, явно. Да. Ще движим. Дум. Правим си такова... Само лето моите планя на съпление, колкото е инфернус, но мога да ти взема. Опа, кой ще правим нищо, няма правим виж готово. Това пич просто прелетя над нас. Какво прави той, бе? Какво прави той? Мале, едва се задържах да не умра. И JB200? Съм с нещо по-лошо от тебе отново. Брат. Какво кара това пич, бе? Ми нещо бързо. What? И просто има засилка от опресора. Като гледаме с засилката по-скоро. Мотор е. Аз не съм с лоша кола, но не е достатъчно бърза, за да съм с вас. Ликън. Ела тука. Сладур. Ела. Тука не мога да го изцепя този завой. Добре, кърв буст. Не стигам ви лека полека някак. Да, аз го минах. С кърв буста ще... След което трансформ... Вашингтон. Ти си мега бавен, значи. Я? Аааа. Албания Алфа, yes. Бавен съм, знам. Обичам Албанито. Давай. Възползвам се от всяка една кубинка. Извинявай го, как с Вашингтона се движиш с тази скорост? С 160 съм, аааа. Кърбуст. Ма аз с кърбуст минавам, ама съм с... Да, аз съм с 200, ама пак. Просто имах повече кубина. Прекалено бърз ми се спруваш. Много зле го взимате това. Защо отивате отвътре да го взимате, а не отвън? Млъкни сега. Къде да взема? Аз вас съм, ама тебе не мога да те мина. Добре, трансформ! Реджина! И двамата, ама той се смита. Помогли ми! Айде ще ти помогам. Не, първи съм, съжалявам да сега. Да изсъкнеш! Ако бях трети, четвърти, може би, ама... Пат те, защо? Пичиваше опресор, няма да му дам на победата. Да, пичиваше опресор, аз тука с режината се боря. Именно, няма как да му оставя победа, докато е с опресор, брат, съжалявам.
Не. Ти ли се завъртя? Това е много голям букук. Не съм се завъртял под нася, брат. Това е букук. Това е все едно футбол, ама просто с по-добро ускорение. Четвъртия чак сега ме настигна с Т20. Майкъл Скотт. Аз мога ги карам, ама трябва да ги карам бавно. Аз искам на пълна газ да ги карам, за да съм сигурен, че няма да ме настигнат. И да ми взема слипстрим. Даже пича се завъртя. Да мога рикоширам от тях. Толкова е за това за завива. Къде е трансформа, бе, пич? Няма го. Дори не го виждам на чекпоинт още. Аз съм срежина се още! Няма, ще си извън топ 10 това състезание. Не. Още го няма. О, аз тук го взех лошо с дрифт. Пате! Защо бе късмета ми бе, защо? Получих макарон! Yes! Какво е макарон? Давай макароне! А, чакай, тук се завиваме. Мале, ще да си продължа направо, без да ми мигне окото. Аз съм много назад съм! Втория кара нещо. Добре, получих добра кола. Дарой, тя е толкова... Але, ти къде си? Не знам как мога да те настигна. Ще да се изпусна за втори път за воя, брат. Ми изпускай, аз... Не знам как дръпнахте толкова много. Чупа уличите осветения, няма смисъл да ги обикалям, по-бавно е. Стига да се чупят, де, ако стане като предния път. Окей, урма армор. Борчо, джит сабскрайб, мерси Борчо! Така, това състезание е перфектно до момента от към каране. Но късмета ми просто... Може да е перфектно от към каране, но късмета ми е доста добър. Мисля, не карам по картите му, зле. Може би трябва да се върна думите назад. Какво стана? Нищо не е станало. Втория и третия си взимат слипстрим, обаче аз не мога да ги настигна. Това го печеля. Късмета ми е просто абсурден. За втори път това състезание получава месец едно. И този път е на правилно място. Правилен терен. Няма, то това е към финиша. Да, и аз получих пак буклук, брат. Пак получих на дългата буклук. Поне съм се засилил. Тук имам... Този е респаунал. Дали с този буклук? Ааа, не. Има завой. Замина засилката. Какво не... Той обърка пътя. Тук, брат, тази писта ме обърква. Тази никога не съм виждал да минаваме по този. Да. А, да, арски. Арси бандито, имаш твърде голяма предина. Не е вярно, аз съм на правата. Има една единствена права и съм на нея с арсито. Ще ме мине! Айде! Ще ме мине! Не, топ спида е 96, не е 120, както си. Мисля, моля те! Пред мен е чекпоинта! Пред мене! Ето го и него! Финиширах! Аз получих Desert Raid за финала. Финиширах. Така, едва финишира милия монстър. Ох, букни. Аз с тази Реджина ще завърша на трето място. Не мога да повярвам. Така, GG. Айде, успех. Мале, какво са взели всички? Не си го прави малко, добре. Аз не си сложих оффроуд гуми, защото няма. И аз не съм. Димавай с завоя. Ти завиваш? Сериозно ли съм, аз си минах през бордюрите и не завих въобще. Ами, мисля, че да. Внимавай, че колата се обръща. Знам, усещам. Е, така се кара мускулкола, за какво ти е да завиваш, като му караш само направо? Нали? Леле, бурсук! едвам! Но бе, по-бърз от другите със сигурност. Е, усеща се, да, къде е трансформаме? Между другото, ако така се карат класическите коли в шестицата, ще съм доволен, защото така... Да. Вай... Баунси, бой! Гери, какво става? Леле, мале. Айде, първи трансформ, да видим. Ама защото никой не мога ги карат и неща са болната на първо място. Давай, ох, моето хлъзна обаче малко изостана. Ти си със спортна, нали? Не, може би е класическа, може и спортна да е, мълчителите спортни. Аз поемам направо стените.
Да, аз това направих. Тествах едно нещо и разбрах, че е по-добре да удариш стената, отколкото да забавиш на някои места. Особено, знам. Айде още един трансформ. Тук аз ти дъпнахме много сериозно. Да бе, защото никой не може да ги кара тия шитни. Аз получих колата, аз която получавам всеки път на... Ударих се в ръва. В ръва! Ще откача. Е, до сега толкова добре се справяше. Еми заради гумите, човек. Аз съм с добра кола за права. Ами той аз съм с добра кола, ама... Топ спида е нищожен. Супер кола, но вдигам 180-190, да. 210. Абе, това набира още. Уат, аз съм с 160. Ай, сега чак дигнах. Е, защото моята си е... Да, топ спида е 213. Да, нямаш как да те настигна. Аха, мистер Тейсти. Ще се наядеш. Ето, това става всеки път, човек. Направата ми дава най-големия бурсук буку. Ей, буку. Охо, добре, аз получих супер кола. Явно това блъскане ми беше на късмет. Да, явно това, че не се блъскам, ми е на... Само, че моята кола няма топ спид и електрическа. Не! Човек, защо? Защо на магистралата точно трябваше ми да дадеш? Но в Роза Шара съм супер сега кола. Райдън. Може ли да ми даде това на завоите? Не на правата. Защо най-бавното на най... трудният терен за бавно нещо. Еми, не го това, ми вземе слипстрим, ще ми го вземе. Не, няма, не мога да ти го взема. Е, тук е трансформа след завоя. Да, много ми беше забавно, съсипаха ми състезанието. Надявам се и на теб да ти е забавно. Това... Млъкни. Много ми е забавно, аз се ударих за втори път. Ударили в същото нещо. Сериозен ли в същото си? Нещо се ударих. Но виж, даде ми хубава кола. Значи трябва винаги преди трансформа да се удрям. На мен ми даде нещо, с което вече е сигурно, че няма да кача това. Човек, ти разбираш ли, че... Това разбирам. Напоследък се удрям в някакви пълни глупости. Карам перфектно и по едно време нещо ми става и се удрям. Имам идея. Не се удре. Еми... То не питам. Мен защо ме пита? Тебе те пита, защото ти твърде много... Трай хардиш понякога. Нали, че снимам клип, няма да се излагам. Еми... Аз се. На стримовете не се. Понякога. Аз точно на стримовете не мога да карам тема, но на клиповете добре се справя. Това пред мен какво получи, бе? Инферно си е това, не? Пич, аз съм по-бавен от автобус и от фантом. Ау, с какво си? Контендър... Първия обаче е... има 9. Много добър късмет. Първия получи оффроуд Изито. Дай ми слипстрим. А така. Ай лаген на оффроуд, няма по-гадно нещо. То май се завъртя. Добре, втори съм вече. Как ще ми дадеш ай лаген ти букук? Много важен трансформ, първия е с химера. Как ли ти с това нещо, бе? Аз съм с ретро кола. Но бърза ретро кола. И то много бърза ретро кола. Аз с айлагена се справям. Давай. Имам някакъв шанс за топ 5. И аз имам за първата позиция. Не гледах. Летящото делукс. А това е мотор! Това е мотор, аз си мислих, че е друго. Той затова е толкова бърз. Не, мотор не мога да го изпреваря на тази част. Но поне доста на бакса. Айде обясни ми само едно нещо. Защо скранджета мога да скача? Защото може. Защото не може да лети. А, what? Аз с делуксуса ми не мога да лети. Оле, каква кола получих? Каква кола получих? Давай. Ей, първият са супер! S80 получих. Ама и първият са спайдър. Ами, аз съм 6-ти и да. Даде ми Матю, брат. Даде ми Матю. Матю, о, добре, ти си GG. Ти сега ще останеш топ 15. А, виждях това, добре, минах на тебе, GG. Няма съм право да се пенсионирам с това, блекачи. Да, аз получавам супер коли, ама и първия. А иначе аз като съм първи, получавам бокуци и всички зад мене някакви изтребители. Не ми говори, бях първи, ми даде сладоледен камион. Е, да. Той сега какво ще получи? Не видях. Какво получи, бе, приятел? Банан получи. О, аз получих чино. Е, няма как да го настигна с това чино. Абе, имаш шанс. А, не, това е след два завоя финиша. Нямаш шанс.
Освен ако не се удари. Брат, аз съм още на дюните, ти лут ли си? Еми, GG. На финиша е, няма как да го настигна. Ех! Ако не ми бяха тия два сблъсъка, ма можех па да не пуча тия коли. Пак казвам, на късмеца ми, повечето пъти. И този път, второ място. Имам и Шаран, хладилника и малко пастърва. Аз пък не ярох риба тази година. Просто не ми се ядеше. Ех, ти си ядеше, то не е въпрос дали ти си яде, а просто да ядеш въпреки че не ти си яде. Той на мен ми мисли. Да. Не, не може така. Е, много здрава, бегут. Опаля. На коя позиция си, бе? Малко за теб. Пусаме много назад. Оп, тука доста хора се разбиха. Май, той храст как стърчеше на пътя. Сега съм почти в теб. И... Еле! А, два брикейда. Знаеш какво? Болка! Снимай. Чай, че не те виждам. Болка и страдание. Чакай, ще го взема по-вътрешно този завой. Аз ти пускам стипче, така че... Ако го спечеля това състезание или завърша топ 3, си е лична победа, хич не ме интересува. Взимаш ли стипа? Майко, взимам, батко. Гледай, какво ме правят, бе? А, боли ме за теба се. И мене ме боли. Тука не минава и не цепи завоя. Да, усетих, че няма да мога да го изцепя. Къде има трансформ? Много напред. Ето го сега, след това плавния завой. Майко мила. Заслужава му престор, хич не ме интересува. Ти къде изчезна? Малко напред, съвсем малко. Вече сега се трансформирах и ми даде Sentinel. А, то се обърна над мен, направи някакво салто. Вай. Това е хубаво, но не и за офроуд. Разбрах каква му е тактиката. Аз никога не ти помагам в състезанията. И може би това беше грешката. Като ти помогнах и спечелих. Макар и не по много праведен начин. Аха. Еми да! Значи всеки път ще ти пускам слипстрим. Като правиш добро, правиш добро и на себе си. Ясно. Виж. Значи. Пак не знам какво се случва, но осветлението ме дразни. Не бих отказал да получиш някакъв танк, по принцип. Да. Много дълъг танк. Танка даже е по-бърз. Какво взе ти? Автобус! Трябва да говориш с мегата, да не ти е направил някаква мизерия и да е забавил. Брат, какви са ти автобуси, бе, пич? Не съм виждал някой да получава толкова автобус, колко теб. Кажи ми, кое последно състезание не съм получил автобус? Предното. Да, бе, да. Получих. Какъв? Училищния май беше. Сериозно? Не знам, ама... Декември месец е месецът на автобусите. И ноември. Вашингтон. Моля ти се, опресор МК2 или Курума. Тоест Курума Тайм Атак. Рокото, брат. Рокото. Рокото не е зле. Не е супер кола. Не е супер кола. А ти супер коли искаш само. Ей, какво да иска човек? Аз пък карам само някакви вашингтоноподобни коли. Ето, а втори автобус. На пето място е с автобус също. Добре. Има надежда да се върна в топ 5. Рокото много бавно набира обаче. Милото Ауди. Аз се надявам с Вашингтона да успея да задържа пета позиция. И сега, аз се надявам да вляза в топ 10. Окей. Джугуляр. Всеки обича един джугуляр да си подкара малко. Разбира се. Аз съм абсолютен гамен, дебил и всичко тъпо, дето го има. Удари се някъде, нали? Да. Браво. Мислиш, че джугуларът е много по-адекватен за каране, отколкото всъщност е. Забравих, че всъщност не се кара добре. Така, то получи Rocket Voltic пред мене. А, да, не, този до мен също е с Rocket Voltic. А, Vigilante, не Rocket Voltic. Чакай, че аз малко се обърках. И че Саша завие ли му, че ще завие? А, той не може да кара обаче. Той не може да кара. Удари се. Ти на коя позиция си, бе? Четвърта. Ай. Аз съм в слипстрима на третия почти. По-бързо нещо съм от третия. Мали, давай. Дай, аз давам. Топ 10 съм. Какво кара, бе? Топ, само супер коли кара. Ама разбира се. И роки работи. Айде. Моля ти се. Помогни ми. Слип.
Хайде, той пуска, но е толкова, толкова съм бавен, че не мога да се възползвам. Давай, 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 настигам ги, настигам ги, настигам ги! Не виждам от залеза, брат! И аз нищо не виждам от залеза. Не, не, сърфър! Добре. Върши. Не по това. Атака! Обратна съдбата! Защо? А, не, не, обратна съдбата! Стига ми едно състезание. Е, готово, Shadow Hexer. Малко олрайт направих, видя ли? Ето това, аз говоря това за автобус, и аз си е в автобус в момента. Тъпо ли? Така! Айде, айде, айде! Колко няма се, как да го спечеля, ама... Миниван! Миниван! Не, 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 не! Точно преди финиша е минивана! Човек! Е да ми беше дал формулата сега, не преди! Тук има доста повече завой! Тя формулата направо ми го даде! Имам шанс да те хвана, може би. Да, има доста голям шанс да ме хванеш, но има трансформ пред мен. Всичко зависи от трансформа, аз съм на същата прана, която си и ти. За теб сме. Франкенштайн кола! Ще ме минеш, нали? Би трябвало да те мина. Не! Не! Yes! Айде, не! Чао, чао, Shadow Hex! С какво си, бе? Аз съм петото място, де... Ами с някакъв нерджак или BMW не видях. Добре, с автобус и брикейт 6. Клоношчето малко ми помогна, така че благодаря ти, клоношче. Аз не снимах! Не, не, Василе, Василе, снимаше. Не, не снимах. Снимаше, снимаше. Тук още направих най-добрата победа и финално състезание за годината, хора, и да го заснех. Това беше най-доброто състезание. Има ли как да свърля, има ли как да свърля, има ли как да свърля реплей? Има ли как да, има как. Лошо ми е. Аз, човек, повярвай ми, направо ще повърна след малко. Това беше най-доброто състезание. Тоя номер съм го правил десетки пъти, така че споко. Положението е, че просто губиш всичко, което си направил. Така, айде. Айде да започваш ти. Чао. Мога ги прецакаш много добре на този завой със слипстрим. Да, ще им взема, ще им дам слипстрим, излетете. Първият за тя, ето го е. Ай, сами дайте слипстрим и аз изчезвам. Така. Опаля. Добре, сега. Айде, пусти се, бе! Вака! Вака, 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 вака! Бягай, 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 бягай. Вака, ама ваката е зле на оффроуд, внимай. Тя че е зле, зле, ама... О, не, моторетка! Това е бати, а не, това е хакъчо драк. Те, това най ме тригърва! Значи, ще откача! Мотори! Мотори срещу коли! Това пич! Да го блъсне мотор по булеварда! Ще обиколи без проблем. Така. Вай, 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 вай. Още един мотор обаче. Да. Ма май съм по-бърз от него. Мхм, определено. Ти настигаш пича, дето е с хакъчо драга, което ме очудва. Мисля, че... Той получи нещо бавничко май. Това не знам какво е, но би трябвало да е бързичко. А, това е много хлъзгаво, но много добро. Аха, виж какво е получил! Скуби ду би ду! А, така, откажи се, откажи се. Толкова се стреса, че отида да кара поезд, толкова е страх от... Избяга! Избяга! Не, не мога. А, тук го няма триъгълния завой, което е добре за мен. Опаля. Тук можеш да го минеш без спирачка. Да, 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 да. Това вече забави. Чувам обаче мотор зад мене май. А не, това са пред мене мотористи. Чакай! Ебате! О! Много добре! Не се радвай, защото не е перфектно. Но... Не е перфектно, но е много добре. Не, не, не е много добре. Окей. Това е типичен пример за окей нещо. Така. Втория е малко зад мен. Газ, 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 газ. Поне... Поне е техникъл. Да, и е кратко. Ето тук сега ще ми даде нещо друго. Надявам се да е мотор. Един Санчес нещо. Аржентол, добре! Перфе, перфе си. Къстъм кола. Бърза кола. Само трябва да внимавам с гъста, че да не излетя. Ей, ама не ми я... Храст! Храстите, не забравяй храстите. Те... Това ме забави. Ами, не забелязвам. Удари го във въздуха!
Да, във въздуха са най-коварни, във въздуха въобще няма корекция. Е, то ми беше паза много дълго! Скочи го, скочи го, скочи го. Не се притесняй. Не се притеснявай, той едва ме набра. Точно е, тази кола я знам много добре, перфектно си скачал тука. Тъй, не забравяй, че не сме в онлайна. По-добре да не скочиш достатъчно, отколкото да прескочиш. Да, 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 това ми е ясно, чини, че па ще прелетя. Опаля. Мале, чувствам я много бавно. Абе, жилото и в сървъра е полицейска, както ще е в шестицата. Мхм, те са се подготвили. Това е шит. Това е много шит. Ако имаш и по-висок топ спид, ще ще е перфектна, ама няма топ спид. Никакъв. Айде извънземната ратайка. А лошото е, че се излиза на магистралата и не се знае кога ще я смени. Не, ти ще смениш преди магистралата. Дали? Да. Точно преди магистралата има смяна. Нали знаеш, че винаги има на къде по-зле обаче? Да, може Иванче да ти даде мое бокзио. Не, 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 не. Вигиланте. Може автобус. Дюкс. Дюкса не е бавен на топ спид, така че... Добре, излизаме на магистралата. И мисля, че сега само има значение какви коли получавам. Да. Сега си чисто направо до края на състезанието. В момента, в който не получиш добро нещо, губиш. Честито, хора. За мен това е победа, каквото и да стане. Взимай кърбуз, взимай кърбуз. Взимам. Тунела мога да взимаш, взимай си всеки възможен кърбуз. Къде го видя? Е, това малкото. Колата ми спря! Колата ми спря така! Как е спряла колата? Не знам, спря да дава газ изведнъж! Това какво е? Мисля, че е добро. Да, има топ спид, мисля, има топ спид. Мисля, че има 180 топ спид или даже малко повече. Добре, на 83% съм. Няма кой да те хване. Абе, чакай да чука на дърво! Защото и преди си казах ебати добрата победа! Абе, видя ли ги, те не са излизани на магистралата още. Ти си сам. А, излази се, излази сам. Не би човек не са, виж. Така. Буквално си сам, дори да караш два камиона до края на състезанието няма го загубиш. Оп. Още един трансформ. На 90% съм. Ето тук само ако получиш автобус, само при това условие ще... Ай, ти рали. Качеш. Е! Аре бе брат, какво правиш? Какво прави? Ми питай го какво прави, хлъзга се! Като не са оффроуд гумите и хлъзга. И са оффроуд гуми пак хлъзга, просто съвсем малко по-малко. Така. Е, ама другата победа беше къде-къде по-велика, защото имах повече надпревара с останалите. Еми... Е, сега да си снимал. Макар и една незаснета много добра победа, завършваме годината с победа! Айде! Честито, айде. И снимам този път. И така, завършваме с победа. Не мога да бъда по-доволен. Единствено много ме яд, че тази по-хубавата, която беше наистина адски напрегната, не успях да я заснема, защото просто съм забравил да натисна бутона за запис. Надявам се да сте доволни от видеото, пожелавам ви весело изкарване на новата година. Ако епизода ви е харесал, разбира се, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до другата година!